Искаш ли да знаеш кои са най-честите грешки, които пречат на една жена да изглежда елегантно през есента? Ето трите, които виждам най-често. Грешка номер 1. Твърде много обем. Пловете са хубаво нещо, но ако комбинираш дебел пловер с тежко палто и широк шал, изглеждаш по-голяма, отколкото си. Бери баланс. Един по-обемен елемент и другите да са по-леки. Грешка номер 2. Неподходящи цветове. Есента е време за топли земни тонове. Бежово, бордо, маслинено зелено. Ако облечеш прекалено ярки неонови цветове, те убиват есенния чар и често не подхождат на тена на лицето ти. Грешка номер 3. Евтини материи. Синтетиката веднага личи и прави визията по-евтина. Вместо това заложи на естествени тъкани. Дори и да са по-малко на брой, ще изглеждаш много по-изискана и елегантна. Запомни, есенната елегантност се крие в детайлите, качеството и хармонията на визията. Ако искаш да научиш повече как да правиш безупречни есенни комбинации, последвай ме, предстоят още много практични съвети.